Здравейте! В това видео ще научим какво представляват предизвикателствата в DEET. Нека отворим едно примерно предизвикателство в нашия демонстрационен канал. Предизвикателствата в DEET са накратко задачки, които са формулирани по интересен начин. Всяко предизвикателство има картинка, кратко заглавие, условие, точки, които се дават за всеки един, който изпълни предизвикателството. Допълнително може да има и награда за най-добрите изпълнения. Предизвикателството също така има срок за участие, а самото участие става от бутона "Включи се и ти". В зависимост от условието на предизвикателството, за да се включиш в него, ще е необходимо да качиш файл, да напишеш текст, да качиш картинка или пък да сложиш връзка към видео. Отдолу под предизвикателството се вижда как всеки един го е изпълнил. Можем да гласуваме и коментираме още тук. А може и да отворим по-голям прозорец с изпълнението и да разглеждаме всички изпълнения, използвайки тези стрелки напред и назад. Можем от големия прозорец да гласуваме, а може и да коментираме. Отдолу под предизвикателството има възможност да задаваме въпроси и да коментираме по условието на предизвикателството. Това не е място, където се записват изпълненията. Важно е да се отбележи, че не за всички предизвикателства е удачно да се виждат изпълненията на всички останали. За предизвикателства, които имат, например, еднозначен отговор или пък по-конфиденциални предизвикателства, администратора може да контролира дали да се виждат изпълненията на останалите. Има опция да се виждат само след като ти самият изпълниш предизвикателството или да се виждат само единствено от администратора. Тези опции ще ги разгледаме по-подробно в видеото за създаване на предизвикателства. Благодаря ви!